Я едно клипче направим за... така за... Обаче добре се вижда. В мъглата нищо. Ава се. Рай ли си до тебе? Да, той си за моят крайничар. Харесате? Край. Много си го за София. Аз ти казах, качаме го. Абе, Маринка, Рай ли е тука? Рай ли? Рай ли е с нас? Рай ли сега ще дойдеш? Давай, Райли. Давай, това ти казвам, ние ще ги насъскаме срещу червени. Вижте ги сни пържоли. Ти не си човек, бе, баб. Защо? Добре приемам. Не си човек ти. Да. И мамата им. Какво викаш 15 минути нагоре, а? Вие ще стреляте по всички, нали? Не, по вас няма да стрелям, за какво стрелям по вас, вие сте син. Момчета, жълто означава френдли, моля ви. Жълто означава, че... Не искам и от двете страни да ни шиват. Вие трябва Значи Райли е с нас. Да, бе. И врат му. Този и врат. Нали вие ни спасявате? Добре. Няма за какво да стрелям по вас, ние ще връщаме с червени. Демек, сега вас похватите е толкова равно на тях. Кажи нещо за видеодайрито, за влога. Да кажа нещо ли? Снимам? Кажи. Значи, надявам се да оцелеем възможно най-дълго време. Ние сме безсмъртни, нали така? Ние сме безсмъртни, но да не попаднем при На кросфара. враговете ват. Храбри? Я кажи какво ще стане, ако ни пленят.